ГЕРБ е първа политическа сила в Хасково след изборите. Втори са ДПС, трети коалиция за България. Пожар избухна в къща на Хасковския булевард България. Детският футболен отбор на Хасково 2009 победи Локомотив Пловдив с 3-0. На 26 май, добър вечер с новините на ЕТВ. 23310 души в Хасковска област са гласували за ГЕРБ на евроизборите. Това са 27,96% от хората, упражнили правото си на вод, съобщи Венелин Челебиев, председател на районната избирателна комисия. ДПС е втора политическа сила с 19 636 гласа или 23,55%. БСП са трети с 15 607 гласа или 18,72% от действителните бюлетини. България без цензура има 10 313 гласа или 12,37%. За АБВ са гласували 3019 души, което е 3,62%. В областта НФСБ е събрала 2901 гласа, а Реформаторския блок 2332. Атака има едва 2139 гласа или 2,56%. Брой на действителни гласове 83366. Брой намерени бюлетини в избирателните кутии 88881. Невалидните са 5515. Което прави впечатление, че когато са избиран преференциалния вод за лист, регистрираната под номер 15, преференциалния вод е за 15-ти в листата. Преференциалният вод в реформаторската листа дава преднина от 496 гласа за втория в листата Светослав Малинов. Глена Кунева е с 256 преференции. Значителен брой преференции е събрал 15-ят в листата на Коалиция за България, който също бяха под номер 15, Момчил Нечев. За него са гласували 1206 души. Водача на листата на ГЕРБ Томислав Дончев има 2563 преференции. ГЕРБ победи в Хасковска област с 10% отчета на пресконференция областният координатор на партията Делян Добрев. В Хасково ГЕРБ също е първа политическа сила с 428 гласа повече от ДПС. ГЕРБ подобрява резултата си от последните избори, защото има секции, където традиционно до сега победители са били БСП, но на вчерашния вод ГЕРБ наделява. Искам да благодаря на всички наши членове и симпатизанти, поддръжници, които гласуваха за политическа партия ГЕРБ. Ние, подобно на резултата в национален мащаб, победихме категорично в Хасково. Разликата между ГЕРБ и БСП, втората политическа в национален мащаб партия, е 10% в Хасковска област. 27,96 срещу 18,72. 9,34%. Разликата в областта между ГЕРБ и между ДПС като втора политическа сила в област Хасково, говорим за областта, е в рамките на около 4000 гласа, разликата между нас и между ДПС. А разликата между нас и БСП е около 8000 гласа. Интересно е, че в Хасково до последния момент резултата между ГЕРБ и ДПС бе изравнен. Докато въвеждахме протоколите, имаше моменти, в които ДПС ни водиха дори с 1000 гласа в община Хасково. В крайна сметка окончателните резултати за община Хасково показват, че ние печелим с 428 гласа по окончателните резултати от РИК. ГЕРБ бие във всички градски секции в Хасково, с изключение на тази в Старческия дом и няколко в квартал Република. Най-добър резултат за ГЕРБ отчитал в община Любимец, където за тази политическа сила са гласували 46,52% от гласоподавателите, показват данните. Там втори са БСП с 19,67%, а ДПС са трети с 11,14%. ГЕРБ бие с 1000 гласа БСП в Димитровград.
Превзете и червената крепост Харманли, където ГЕРБ има над 2% повече от БСП. Победа отчита ГЕРБ още в общините Тополовград, Ивайловград и Свиленград. В община Минерални бани победители са ДПС, те са първа политическа сила и в общините Стамболово и Маджарово. В Симеоновград ГЕРБ са трети, там първа политическа сила е БСП с 27,70% от гласовете, втори са България без цензура с 23,14%. Според Добрев са странни резултати на ДПС в типично български общини, като Свиленград и Тополовград. Той изрази съмнение за купен или контролиран вот и заради забелязаните в изборния ден джипове в ромските квартали. От БСП и ДПС днес не бяха открити за коментар. 83 366 от имащите право на глас, 223 780 избиратели са гласували в Хасковска област на изборите за Европейски парламент. В процентно изражение това е 39,42% от избирателите. Окончателните данни от гласуването бяха оповестени днес от районната избирателна комисия. Община Минерални бани води класацията по вод в областта. Там са гласували 63,42%. Следва община Стамболово, където дурните са отишли 58,44% от имащите право на глас. Третата по активност община е Маджарово с 54,74%. В Любимец също са били доста активни на вчерашните евроизбори. Там бюлетини са пуснали 51,66% от имащите право на глас. Висока спрямо останалите общини активността в Ивайловград 43,39%, в Тополовград 41,73%, в Симеоновград са гласували 39,70%. В община Хасково са гласували 38,91% от избирателите, в Харманли 38,15%. Най-ниска за областта е активността в Димитровград, където са гласували 33,98%. Намерените бюлетини в изборните кутии в областта са 88 881, съобщиха от РИК Хасково. Пожар избухна на втори етаж в къща на булевард България около 15 часа следобед. На мястото са пристигнали две пожарни коли, както и полиция и линейка. Версиите за възникването на пламъците все още се установяват, съобщиха от областната противопожарна служба. За щастие при инцидента няма пострадали. Пожарът в сградата на булевард България избухна около 15 часа днес след обед. Пожарникарите бързо овладяха огъня. Щетите са изгорели дюшеци, друга покъщина и опушени стени. С дим се е нагълтала и възрастна жена. На мястото на инцидента веднага бе повикана и линейка, която да й помогне. Сериозно пострадали за щастие няма. В къщата живее 56-годишния Никола Киримов. Съседите разказват, че мъжът страда от психично заболяване. Малко преди пламъците той се прибрал от дома в добро настроение, разказват още хората. Все още не е ясно как се е запалила една от стаите. По първоначални данни, причина за огъня е станала неизгасена цигара или късо съединение. 350 са регистрираните вторични труса до момента след голямото земетресение с магнитуд 6,9 в Егейско море от събота, съобщиха от Националния институт по геофизика, геодезия и география към БАН. 17 вторични труса са били с магнитуд над четвърта степен, а един с над пета степен по скалата на Рихтер. От 18 часа с нощи до 6 часа тази сутрин са регистрирани 50 вторични труса. След мощното земетресение, разтърсило страната в събота, хората продължават да се страхуват от силни вторични трусове. Особено тези, които живеят по високите етажи на жилищните блокове. Осми етаж живее. При първото земетресение доста ми беше страх. Изплаших се, наистина се изплаших. Вчера пак имаше 3-20. Лек трус имаше пак. Хасковли сравняват съботното земетресение с това във Вранча от 1977 година. По-възрастните от тях още пазят спомени от тогава. Бях с двете с деца в къщи. Беше пак също много силно. Хората бяха всички излезени тук пред блока. Обаче аз се стоях и викам късмет, какво стане това. Сирях си на маса в ресторант, бях и просто го усетих и викам от първата водка да се напия, това е невъзможно, но сетих някакво лишкане такова. После излязахме извън ресторанта, видяхме, че асфалта и тротуарните плочи просто сгъват нещо, което практически е невъзможно, защото са бетонни, а пък видях, че вървят на вълни. От сейзмологичната станция в Димитровград съобщиха, че след силното земетресение с епицентър в Егейско море, непрекъснато се регистрират вторични трусове, които ще заглъхват дълго време. Знаят ли хасковли как да действат при земетресения?
слизаме в мазето и чакаме да мине. По принцип трябва да излезме, да не сме до високи сгради. Ако си в сграда, трябва да се стане под врата или, или под маса, ако може. А ако си на открито, не е хубаво да, да чакате да стане каквото трябва да става. Ни, никой не ни е казал как трябва да действаме и как трябва да се пазим. От Националния институт по геофизика, геодезия и география успокояват, че интензивността на вторичните трусове намалява, а магнитудите са относително ниски. И тази година община Димитровград ще изненада най-малките с богата програма по повод Деня на детето. 1 юни ще бъде отбелязан с много забавления за малчуганите. Всички те обаче ще имат образователен характер, съобщиха от пресцентъра на общината. Празникът на детето в Димитровград ще започне още в 10 часа. На изложение на Централната алея на булевард България, малчуганите ще се запознаят с специализираните автомобили на пожарната, полицията и бърза помощ. Експозицията е под наслов «Виж кой ни пази» и има за цел да запознае децата с работата на униформените. Всеки ще може и да зададе своите въпроси към тях. 5 арт-ателиета и 2 детски къта ще работят за децата на 1 юни. Там те ще могат да се учат на фокуси, да правят косодама от хартия и апликации от картон и други. За доброто настроение с много песни и танци ще се погрижат вокален състав Таралежите, Денс Център Галаксико и Детския духов оркестър. За мълчуганите им организирана и дискотека. Интерактивната постановка «Без паника» на Старозагорския театър ще учи децата как да реагират при земетресение. От 13.30 часа в кинологския център в парк Марица ще се проведе конкурс «Дете с куче». Желаящите деца могат да участват със своите домашни любимци и да получат медали, награди и грамочи. Футболният отбор на Хасково 2009 победи Локомотив Пловдив с 3 на 0. Отличният резултат бе постигнат от мълчуганите набор 2001 в матч от зоналното първенство за зона Пловдив. Така момчетата на треньора Живко и Робалиев се класираха на второ място в зоната. При предишната среща между Хасково и Локо Пловдив резултата бе равен 3 на 3. Днес обаче мълчуганите, родени през 2001 година, показаха отлична игра и заслужено спечелиха престижното второ място в класирането. Домакините от Хасково откриха резултата още през първото полувреме, а във вратата на Локо Пловдив се разписа Станислав Стефанов след асистенция на Иван Тодев. Набутай гъздата! Сам! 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 Малкият голмайстор реализира и още едно попадение срещу черно-белите в 45-та минута. Така резултата стана 2 на 0. Само 2 минути по-късно Никола Маринов кара и последния гол, с което оформи крайното 3 на 0. С победата момчетата на Живко и Робалев изпревариха гостите от Пловдив с 1 точка и се класираха втори в зоналното първенство. Такива бяха новините днес. Останете с програмата на ITV. Следва прогнозата за времето и рубриката Ни Ет Нюз. От екипа ни спокойна вечер.